Да остави всичко. Нека Бог промисли. Той хлопа на вратата ти. Ти отвори. Той хлопа. Ти отвори. Това е първата и най-голяма заповед. Да възлюбиш Господа. А това не е заповед като всички други заповеди. Същността на заповедта е да те научи как да си по-близо до Бога. Това е същността. А втората, подобна на нея, е да възлюбиш ближния си като себе си. На тези две заповеди висят целият закон и пророците. Не кажи на хората как да се молят. Покажи им как да се молят. Не казвай как да хвалят Господа. Покажи им как да хвалят Господа. Не казвай, че има сила в името на Исус Христос. Покажи им, че има сила в името на Исус.